Купа. Издишал си на тия вик майна. И тия като тия бег, и отговор устроен. А фаля се устроен, вика, учето вечер, вика, спийки, са ножи. Викам, услон, все може. Не ти изводи се креват. Всеки. Не те видя се креват. Не ти изводи се креват. Он да ми Кой Я ги това звана? тук му идех право. Не е спиял цял вечер. И знаеш, не, право устроен на ръчовка. Устроил. И едно време Кирито и казва, ай, дек си. Отпръснико и това на отпръснико на шкет стои. Викам, стига маймуниците, брат. Вечера вика са нощ. Нема ли пак? Друго. И кой ме викам, пичко май, право устроен към мога взема. Фраз от тия край. Пиш, устроил. И имаше дежурни тия шофер, официра. И вечерта? пътия. И едно време. Нуля, дай материал. Опритвърно да сега. И изпитваем. Та водник беше Мендо от танк. Ай го претвърли беше. Затворена и после... Библиотек не ли е да там? Не. Няма влази. Иди отият. Усиптат и с така. И за кият. Обучавам те ядаме. И сега се направя то не бе. Лежал на колко. Кирто му вика, дай вика стане. Стане вика да. Това шиптът човека. Пушите. И взима време. На лето право се правя чипто. И аз. Бе.